Добър ден! Благодаря, че уважихте нашето събитие. Днес откриваме едно иновативно химическо чистене, което все още няма такова в България. Това е първото. Казвайки първото по рода си, вероятно се питате какво ни отличава от стандартните фирми за химическо чистене. С две думи. Ние внедряваме технология на почистване и почистващи препарати, които са екологично чисти, подходящи за хора с алергии, чувствителни кожи или просто за хора фокусирани върху здравословния начин на живот. Green Dry Cleaning щади не само вас и дрехите ви, но и природата, тъй като отпадните материали са в пъти по-малко от тези при стандартните химически чистения. Бих искал да благодаря за финансовата подкрепа, предоставена от Норвежки финансов механизъм 2014-2021. И да си пожелаем повече такива зелени подходи в работата във всички индустрии в България. Благодаря ви!